нашата юрдечка. Що тет какво направи белия човек? Само да я скриме. Дъгито. Добрата юрдечка. А? Скри юрдечката, Георги. Чай да я скрия, бе, брат. Скрия и тук. То никой не мара. Виж, така, чакай. Като умрела. Виж, не се вижда. Аз дори не знам и къде е юрдечката. Я. Тя къде е юрдечката? Не знам. Георги, това е твоя вина, ако изчезнала. Ще се предам на белия човек, ако я няма. Окей, тук е. Той юрдечка да копаем. Христа, мръдни са. Не искам да ме накопаш. Христа, виж, тук може да я гледаме. Мръдни са. Като го сложа и така. Тук може да я гледаме, ела. Чакай малко, че тук дори не го се вижда. Къде е? Ето я. Юрдечка, Ще има ограничени достъпи. Искам да влезна вътре с него, съм много дебел. Да направим ли къща за нас и за юрдечката? Виж каква е сладичка юрдечка. Я са мръдни са. Махни ги тя. Влизаш вътре с нея. Ще направя къща за мен, за нас двамата и за юрдечката. Който дойде ще му стане лошо. Христа, мръдни са. Не натам, бе, не натам. Окей. Юрдечка! Чакай. До тая юрдечка трябва да платиш 1 милиард само да я погледнеш. За една секунда трябва да платиш 1 милиард, за да я погледнеш. Не да я гледаш 1 час там, а само за една секунда. А снимката е 10 милиарда. Христо, ела да гледаме юрдечката. Какво викаш? Ела при юрдечката. Чакай. Ние сега гледаме колкото си искаме. Да, защото не сме собствениците. И аз съм мръдница. Окей. Няма, не съм мърдни. Или ще я гушкаме колкото искаме. Да, другите не. Ако някой я пипне, дори 100 милиарда. 100 милиарда за едно пипане. А пък за пипане, поглеждане, поглеждане и снимане 1,9, даже ще го закръглим на 2 трилиона. 2 квартилиона. Или да. Или безкрайност. Да. Пари всеки ден. Миленьката юрдечка. Аниса, ако гледаме на юрдечката? Гледаме самата юрдечка.
Христо, на мен цяла вечер компютъра ми е бил светнат. Вярно ли? Да. Да съм тренер. Чакайте малко. Знаеш ли,